Да, бе, вече наркомани ще се друсат. Не го смъркат, не го пушат, ме си го търкат на газовите. Ама оттам има опасност, може да обърнеш резбата. Тя е обърната. Тя е обърната, брачет. Да. Аз мисля, че са го ебали бял. О, бяла са го ебали. Ибан ли си, бе? Не си? А ти ибал ли си жена? И жена не си ибал? Чеки правиш ли? Та заведа на проститутка, искаш ли? Аз ще те почерпа. На проститутка искаш ли да те заведа, бе? А? Ей, тук долу на магистралата. Не щеш? Знаеш колко хубаво ще стане? Тя няма зъби към тебе, знаеш какви миди ти прави? Aqui, ó.